Здравейте, пичове и пички, здравейте всички малки ученички. Като грабна микрофона и ще ви размажа как се рапира, ще ви покажа. В днешно време малките момички като топъл хляб раздават своите пички. Пращат голи снимки и наляво и надясно, искат да покажат своето дупе тясно. По цял ден в порно сайта си висят, чурят се с кой ли да се наебат. Правят се на климатици, искат да покажат своите малки цици. Курви, курви, насякъде бе брат, от толкова много курви, чак ме хваща яд. Чукат се с всеки срещнат и се правят, че не им го усещат. Както вече казах, за всички малки пички, всички те са просто малки ученички. Слагат пондютена и излизат и в бара, виждат някои пийци за пичката се барат. Идва им любовната игра в главата и си мислят как се чукат в колата. Всеки ден по моловете хорят и с модната тенденция често се бърят. Казвате, че нямало свестни момчета, ами как да има, като всички сте корвета. Влизайте в Шевролета, питат ви колко върви пакета. Казвате, че може и безплатно, ако този път мине гладко. Чувал съм, че наркотици взимате, чувал съм, че много евтиничко струвате. Малките ви пички пак са загорели от цяла седмица, кои не са видели. Игрички с парички и с скъпи колички, долу пред блока има курви и пички. Малко алкохол, всички курви се напиват и на радко в леглото се завиват.